Висшия? Мислиш ли? Да. Това е реката. Аре, да снимаш само и на то кораба бойне отзад. Добре, сега не яде. Иска проблем. Не, той аз ще му какво прави сега? Ей, че си гаден. Аз пък да гледам. Какво снимате? Снимай, аз мисля, че снима нещо от мен. Ти дойдоха да направим някакво. Сега снима нашите дътове. Владо! Бати изненадата ме. Еко. The Tower Bridge. Ето. Няма такава снимка, я да я видя.